Добре, готови ли сте? Бен 10, очаквай скоро, само по Cartoon Network. Кой ли е на борда днес? Водна струя е най-мокрото извънземно на Бен. Водните му струи под налягане му дават способността да лети, да реже и да има подводни сили. Има ли жадни? Новата поредица Бен 10. Само по Cartoon. Цяло лято! Прекарай лятната си ваканция в духа на Cartoon Network.